Добър ден! Имам хубави бувки. Имам кожени бувки. Лакирани бувки, черни бувки, кожени. Имам дънки на пола. Не, дънки на... Имам едни дънки, черни дънки. И имам кожени бувки. Кожени бувки. Имам си... Имам си... анцузи. И сега съм... работник човек. И музикант съм. Кечел си свира. Добре, дай свири нещо. Какво да свира? Колото искаш. Almaya gittiler, Almaya gittiler, Çözbinaya gittiler, Çözbinaya gittiler. Sana çok sevdim. Gittiler Almaya, gittiler İspanya'ya gittiler, İspanya'ya gittiler. Arkadaşım alayım ben yanıma, arkadaşımı almaya alacağım, almaya. Arkadaşım ya bettireceğim telefona, telefona bettireceğim ben. Telefona bettireceğim ben de. Arkadaşım gelmiyor, ben bulacağım başka arkadaş. Gideceğim ondan almaya, gideceğim İspana, bizim ismim İspana geleceğim, ben gideceğim. İspana gideceğim. Yapacağım benim çok para, yapacağım çok para, yapacağım çok para, yapacağım çok para. Ama ayrılır ayrılır. Барабаните. Далече, отдалече. Gelme seni kalmaya, ben sana gel dedim. Almanya'da gidiyor, almaya gidiyor. Ayda da şükün ayda gittiler Astriya'da, Toşko gidiyor Astriya. Yapacak çok para Toşko'da, yapacak çok para Toşko'da. Yapacak. Bak ne bak YouTube deli. Yapacak. Sadece o YouTube. Yapacak. Almaya gittiler, almaya gittiler, almaya gittiler, almaya. Барабанистана девня. Binada gittiler. Той пее за сега. Тя ще пее друга. Лале. Gastro de tonin daru de stendun tonilin sensonin tomonin stinkin. Тъса, хареса ли? Е друга. Дай. Küçük играй. Тъс не е ли хубава? Не, маш игра. Тъс ли песен друга? Друга ли? Друга. Ама не е ли? Или друга? Küçük. Пари няма. Сега ни... Одум. Ya. Oldum. Bak neler oldu. Berumiye'nde ayrıca düştü. Be vatanına. Смени песен. Ремикс пачка, Тошко. О! Какъв ремикс? Küçük.
Цигански? Да. Турски? Цигански. Българска. Кайде те джала, кайде те джала, кайде джала, кайде джала, кайде джала, Kısım iyi. Kana kera bu kedi bala kedi. Дай. Kera bu ki bala Bastır. Kana kera bu ki bala kedi. Дай сега турско. Geli. Bana çok geli sıçtıracak konuyla. Когато го няма е така правилно. Само повече гълди първо. Кичек, турски пускай сега. Турска? Да. Барабан, супер. Австрия, тъс. Сега сте с Австрия, бе. Дай. България, Германия. Айде зънгър, лънгър, ряб. Турски знае. Баба знае. Бабе чингере би зингер. Зингърнака. Öyle mi? Как до мотору, то ли? Ya. Як мотору, зингърнака. Як мотору, зингърнака. Ya dürü beni. Чак. Яри! Тошко с американското. Горе на Фейсбука. Лиям даман гетели бони. Ой кенела, ой чулела. Лиям даман гетели бони де. Ой кенела, ой пагела. Ръндадай, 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 ръндадай. Original orkestra. Orkestrar besi mi? Oy kelena, oy çorena, oy kelena, oy pagela, oy kelena, oy kelena, oy pagela, За oy Фейсбука. pagela. Rıngatay, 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 играй. Бастър. Рынгатай, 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 ти, рынгатай, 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 ти. Дай сега копанарско. Сега, ой кела, ой пагела, ой чурела, ой пагела. Кече копек. Тошко музиканта. Тошко музиканта. Тошко музиканта. От Бамзе до Бетера. Бамзе до Бетера. Черни бориде, ой пагела, ой чурела, ой пагела, ой пагела, ой пагела. Искаш бързо пева? Музика. Музика, оркестър, Тошко Герганов Колко. Сега. Дай, Тошко. Ой пагела, ой чурела. Кой си сега? Кажи ми сега, кой си? Каса. Тошко Герганов Костов от град Девня, Васко Магора, 9 с люгарата живее Тошко. Аха. А, да се напише Арапалем. И çok güzel Тошко. Çok çirkin. Aşkım çok güzel. Лиам даманге. Отдалеч почвайте. Видеокамера. Videokamera. Лиам даманге. Терни бори. Ой пагела. Ой пагела. Лиам даманге. Терни ториде. Ой пагела. Ой чулера. Райрен мудай. Ой пагела. Нещо за душата няма. Тошко, kako je način? Ой пагела. Хайде се како е на те нужда барабан. Сега пее фабрика. Не. Абе, Тошко, дай ще пея ти играй. Лиом даманге черни бори, ой келела, ой пагела. Лиом даманге черни бори де, ой келела, ой пагела. Рън да чак бебе, рън да чак бебе, леки будас. Няма ти удари. Коме му? Çok güzel bu Тошко е. Отделният арбаро. Ушти ти ама, Тошко. Сега така, конка ангела? Мейкан. Ти снима, аз ще ми пея. Ако искаш ти пея, не. Ай, ушти. Дей. Ти нада можеш. Ще мога. Как? Како е на? Айде. Не напасни кое. Една Да, стей на майка, Дили. Мале, това е. Ал, чабо, гледа видеокамера, качери се. Гете видеокамера, качери. Това не е.
Ама Тошко! Ама още кел диля. А? Саргили? Ама. Ти Тошко! Памет кел, чекай дай чекай. Иди Насе. Лале. Не знам вале. Живей ми се! Живей ми се, не знаеш ли? Знам, ама не да. Чао ти. Живей ми се, много ми се живей ми се, на мен ми се живее. Папа, точно така. Тази песен? Ама играй сега, не стига. Без цигански номера. Тродрати, мондели. Тъй ли? Абе, Тошко играй. А кана пламенчко, не е канебалото. Има лерози ма и чундада гидада сита цу че ади заги до гида гледа тоди гилян тоди ти Тошко! Кел сора рап. Кажи долу на спирката. Други песни. Плене стони, да, доди, стано доида, доида, Ти дето са какъв? Тошке, ти. Направи ли ти Не, о. Ко? Не. Ко, ли. Ти си млад мериджей. Ко? Ръсти. Кога? Давай, ръчи, кечуге. Тем дропай. Не, он. Диглепи систа и лямада. Сега. Тошка, шайне ли? Бе, американски. А? Музика. Музика американска. Музика. Айде ля. Американски хичек са леока. Сигино, Минтон, Динабон, Донгя. Туна. Ти добре ли? Друга? Ай, Тошко, стоп да правим. Напред едно довиждай. Ко? Не. Ко ни не? Какво? Айде, кажи чао. Още една. Аре, ма Тошко, пен, буд внимание обърнахме. Какво да направим? Кажи много внимание ви обърнах. Много внимание ви обърна. Довиждане, приятели. Довиждане, приятели, за тази моята песен. Защото аз съм артист. А не съм луд, аз съм умен. Разбирам от техника, разбирам от канализации, правя, зидам, цени правя, къщи правя, керамидите оправям, покривите, канализации, тръби, Йоника свиря, Тошко музиканта, заварявам електрожени, правя бъгита, правя мотори, коли, правя, Тонко ни пренабивам, Тошко Герганов Коста от град Девния, Баско Мигуаров 9. Айде. Чао! Чао. Гата. Сега искам